Наскоро аз заживях много настоятелно с този велик въпрос към себе си. Защото, когато пея, без да са се родили чувствата за това, аз лъжа хората. Това означава, че аз ги лъжа. Ето, аз трябва винаги да намирам онези чувства, които ме зареждат с преклонение пред човешката доброта, преклонение пред човешкия подвиг, преклонение пред съдбата българска и може би на моята си съдба, която всъщност роди песента в мен. Искам винаги, когато пея пред хората, да изразявам най-съкровените чувства, които, бидейки потребни за мене, те са потребни и за хората, пред които пея. От истината се ражда силата човешка. Това е моят стремеж. Да търся